Така, и просто нямах много време. Така. Дневнометър, как ви го обяснил това нещо? Дневнометър означава спрямо да се организирате времето и какво ще правите през деня. Седмично метър същото. Месечно метър също. Тримесечно метър. Шестмесечно метър. Годишно метър. Социометър означава свързано с социалния ви живот и социалното ви мнение. Какво мислите? Какво да правите? Всякакъв тип мнение. Дори важно. Развитие и препоръка. Здравометър, знаете какво означава? Какво мислите за здравето си? Здравеопазване, България в чужбина, всичко. Иконометрия означава как живеете икономично и какъв ви е всъщност икономичният статус. Как живеете, какво мислите икономика, пазар, микро-макроекономика, всичко. Финансометрия, знаете какво означава? Не свързано с финансово министерство, свързано с вас, с вашите финанси. Разликата между иконометър и финанси има разлика. Финансометър означава с какъв доход разполагате, принципно, месечно, седмично, един ден и така нататък. Тук на иконометър как живеете обаче? Как решите я пари? Образователнометър означава образованието, знанието. Не винаги може да се взиш образование, обаче винаги може да имате самочувствие. Но не винаги това е гарант, какво е работа също. Мой съвет е, когато не постигнете вашата цел, да работи нещо, което докато достигнете вашата цел. Примерно, знам за мен какво ще кажете, не е точно това. Хобиметър означава какво е хобито. Аз имам много хобито, между другото спирал съм ги, поради разни причини. Надявам се да имам късмета. Малко трудно за сега, но за една-две години ще бъде по-така активно от моя страна, само от време на време. Просто правнометър означава колко сте правно грамотни, общо обаче, не буквално, колкото да се знаете правата. Безопасно-метър, това е вече пътната безопасност, това е 26-та точка всъщност. И бусометър, това е вече много сложна програма за бус, свързана с пътна безопасност, камионометър също, колоездачометър също и пешеходометър също. И обаче, тъй като имаше още нещо, което съм пропуснал, само секунда. Самолетометър, клатометър, така, до тук. Сега започваме филмометър. Какво означава? Много филми, много мнения, докато шофирате и като гледате телевизия, принципно. Музикалнометър означава винаги да знаете по-обичите, обаче като хресте нещо, да го следите това нещо. Също и да е качество. Бизнесно метър. Прощайте. Просто много повтарям метър. Бизнесно метър. Това е друга програма, която е как да създадете бизнес дори да е нулев. Но нещо, което няма да е сел, не това, което сте виждали до сега. Бизнесно-метър, това е нещо, което да не решете основно на това нещо. Предприемачо-метър също. И мога да ви кажа в икономиката наглостта при хората е следната. Сега, ако сте виждали такъв човек като мен, аз ще ви кажа, че съм много по-различен от останалите. Нямам нищо общо. Бизнесно-метър означава следното. Означава, че когато си по-малък, по-голям,
И ако виждаш себе си в мен, в друг човек, в други хора, разликата е следната. Винаги трябва да знаеш как да постигнеш това нещо. Това нещо се постига, тъй като аз това съм го постигнал, просто е въпрос до 5 години да постигна целта си. Но ме е подарък от малките обаче. И големите обаче. Дори възрастните. Всичко. От 0 до 100. И над 100. Колежанометър означава колежите, обаче това е в чужбина. Да го знаете това нещо. Това е Пловдивско образование, да го знаете. Само че в чужбина е всичко. Лицеонометър, всъщност това ми е подарък от българския лицей, който съм го направил. И всъщност това ми е подарък от българския лицей. От цялото ми education. Тестонометър означава да тестите себе си общо и да знаете какво искате изобщо. Пясъчнометър, това вече е пясък. Пясък, което с телефона може да се измервате и с шума и с струите качеството на водата обаче. Да го знаете, това е нещо ново. 44. Фекалометър означава правилно да се отчита и с устройството, да се отчита и вашите фекали принципно, но това не е свързано с медицината, това е свързано да отчитете правилно дали има някаква промяна, както и водопясъчнометър, това, което искам да ви го. Това е второто, контрата всъщност. Това е допълнително, между другото, за извън вкъщи. И чисто водно-пясъчно метър, колко е чисто в къщите и вътре, там където живеете, и мозъчно-пясъчно метър. Така. Сърце-кръвно метър, кръвно метър, урино метър с устройство. С едни от сложните програми, които ще правим. Между другото, ако сте чули нещо такова, да знаете, че не е лесно. Антивирусометър, знаете ли какво означава? Дали, как ви здравословното състояние? Всяко нещо е отделно, защото не е много лесно. Денометър, знаете ли какво е? Денометър означава не това, което съм ви казал всъщност, но е коренно различно и нищо общо. Нищо общо. Нищо общо. Няма такова нещо. Денометър с дневникометър, само да го очертаем. Дневникометър означава дневник. Така. Бюджетометър, това е втория дневник, вашия бюджет. Гейминометър, какво харесвате в гейми, игрите, геймса. Всякакви, на всяка възраст. Аз мога ви кажа, че съм от старите, принципно от 90-те години до 2005-2006 година, оттам приключах. Заглушителометър означава по-точно само една секунда. Заглушителометър. Какво означава това нещо? Да заглушаваш нещо, което е свързано с здравето ти и нещо, което влияе на телефона ти обаче. Интернет, сигнал и да поправя правилно сигнал от сим-карта. Да, знаете, то е международно. Така. Не имате някакви проблеми постоянно, аз също имам, точно за това го правя. Дневник, това вече е дневник. Така, счетоводна програма, счетоводна програма. Счетоводната програма може да бъде частна, държавна, за физическо, семейно, юридическо, множествено, единствено и юридическо, множествено, единствено и частно юридическо. Еднолично. Това е разликата. В частното, физическото и семейното е следното. Физическо, аз съм физически. Физическо лице не съм юридически все още. Но и това ще стане скоро време. Частно означава лично твое. Лично. Има голяма разлика от дума. Една дума, две думи, коренно променя всичко.
Семейен какво означава? Аз съм семейен, имам 4 животни, принципно. Пак е дневник. Държавен, това вече не е свързано с държавата, това е като си клиент, какво правиш изобщо. Как ползваш държавата? Какъв клиент си на държавата? Тоест, ти си граждан и ползваш услугите на държавата. Как те обслужва държавата? Поради какви причини? Каква е преценката? Това не съм го направил. Има причини, защото аз много... Винаги съм прощавал на хората. Аз съм се променил гласа ми от другото. Здравословно, знаете как е, песнил съм го правилно. Мисля, че съм допълнил коренно различно от 2001 година до сега. Доста сериозно това е. Това е доста сериозно, обаче то не е нищо отрицателно. То е с добро. Няма как да злоупотребиш с това нещо. Даже образователно. За езиково метър, какво означава? Примерно аз имам някакви минуси. От тези минуси ще се научите на български език, как да конструирате теми бързо и език основно. Аз съм специализиран в 5 езика, 7 и 8 това е китайски и японски. Доколко се сещам, английски, френски, италиански, немски, руски, български, отличник, китайски, японски, 8. Това е. Няма броя канадски, австрийски, австралийски, американски и така нататък, прави го общо. Така. Термометър, това е нещо, което съм поправил между другото. Пак ще го направя. Животометър. Какво е животометър? Животометър, това е животните, по-точно. Вашите животни, домашните ви животни, как гледате ли по-точно основните животни, как ги гледате, то е в две части. Какво знание имате за самите животни и как ги гледате? Това е геймса обаче, да го знаете. Аз съм имал такова нещо, много е приятно. Така, земеделиометър, знаете ли какво означава? Земеделиометър, това е много голям подарък, има причини, тъй като аз няма се занимавам с това нещо. Да кажем, такава ми била съдбата. Земеделиометър означава земеделски производител, собственик на земеделието. Човек, който е свързан с земеделието, основно ясно и точно, защото съм завършил ветеринарен техникум. Животометър, знаете ли какво означава? Никога няма бъда. Никога няма да бъда производител и собственик на ферма за животни. Аз съм правил нещо. Това ми е допълнителен подарък. Нали, за първото и второто. Първия, втория пример. Така, доброволческо метър означава. Какво? Доброволческо метър означава, прощайте, колко добро си направил, колко добър труд си направил, какво означава това нещо. Колко инициативи си участвал, колко солове, какво си направил, семейно, не семейно, с вас, с мене, общо. Ето аз примерно няма да се измерям себе си, защото това не ме е целта, но един субскрайб. Знаете, защо е окам това нещо? Защото, може би, по този начин няма да измерям себе си, защото пък ще е много нагло. Затова съм коренно различен. Дарителско метър. Аз ви казах нещо. Нулев, мултитрилионер, нулев, мултибилионер, сега. Но как може да станете нулеви трилионери? Ми, толкова съберат българския бизнес, те са, ще има един трилионер, един билионер. Но да си нула за първото и второто, за винаги, няма как да ме победиш. Така. Антони Найдон. Така. Сега това съм го обяснил и обаче става едно нещо, което не съм го казал. Магнитометър, знаете ли какво означава? Магнитно поле обаче е вкъщи. Това е, магнитно поле е свързано с устройства, които са вкъщи и винаги ще очистите, когато има някакво магнитно поле в вашия апартамент или да направите ремонт,
Защото знаете, като направите ремонт, задължително какво? Трябва да правите ремонт. Там, където живеете, това, което ползвате, едро, бяла, черна, дребна техника. Или бяла, черна, едра и дребна техника. За домакинството, дори за офиса, енергометър, това е изтечение на електрометър на енергия, която учета и е свързано, то е отделно относно магнитометъра. Ако ги свържете, да, но свързано е за шум в ушите. Неврологично състояние. Медиометър, това е медията, колко гледате само медии. Общо, не градивно, образователно и по-малко отрицателно нещо. И допълнение също. Радиометър за същото. И право на мнение, как да имате чест достоинство и за четвърти и пети пример, по-точно това, което аз имам да се връщам между другото, за доброто, което съм видял, търпението. Радиометър означава колко често слушали медии, какво е мнението, участвали така нататък. Интернетометър означава как всичко, което е свързано с интернет, като си един. Физическо лице, дори с приятели, дори юридически. Така, качество, абсолютно всичко. И да намерите проблема къде. Аз по него знам къде е проблема. Въпреки това, се подобрява условията. Стига да не съм вече с чисто бяла коса, с деца, с внуци и така нататък. Улично метър, това е вашия живот на улицата. Не е буквалния смисъл. Това е до елементарното. И допълнително, какво ви харесва. Допълнително, това е всичко, което в образователна система на здравето. Древнометър, това означава като управлявате автомобила, как го управлявате, що го управлявате, имате ли нужда от някакъв тип ремонт, някаква поправка, нещо. Дори като го запавите, дали е много мръсен автомобила ви, вътре и вън. Така, градско метър, това означава пак същото, което е свързано с улично метър, обаче аз знам какво ще кажете, пак някаква глупост или накратко, това е свързано с вашия живот, което е едно и също и нещо да го промените обаче. Вие, аз не. Аз винаги съм бил един и същ. Столично метър, това вече за софиянци, за столичани, за коренари софиянци, за българите в София, от провинцията, нали? И чужденците, които са временни по работа, извън София. Обаче е свързано с пътта безопасност и не е свързано къде сте ходили, що сте ходили. Всичко, каквото съм казал, не е свързано с това. Къде сте ходили. Свързано е излишно ли ходите някъде, където после забравят и каква грешка направих, беше излишно време. Да си губите времето по-точно. Или поне като го разширяте времето, поне да се научите да го оцените по някакъв начин. Аз преди винаги съм оценял моето време. Вирусометър, това вече е свързано с вашето здраве и дали имате вирус непроблемно. Вирус някакъв, всякакъв вирус, дори в космоса. Алергозометър, знаете какво означава здравословното състояние на човека, свързано с алергията обаче. Това е, но после ще ви кажа, ще продължа, това е края всъщност. Да. Това е, дали съм казал всичко. Така. Вирусометра, това е свързано с вирус, дали имате вие вируси, да се учите и да разберете от специалисти обаче, доктори, не са добра за завършена медицина. И пешеходометър,
Аз ви го казах, колко ходите пеша, всичко свързано с здравето ви. Колес до метър, ви го казах, обаче бих казал и в края, само да видя кой номер е. 134-то, психометър, болесто, метър. Така, той нещо сте го виждали в миналото. По някакъв начин. Знам, че препознаете на хора от Северна България, от София, но при мен е малко по-различно. Психометър, психанометър и балестометъра. Това е болестта ви по-точно, до къде се развила, по какъв начин. Сега, 135 по време ви давам в метъра, като не за всяко нещо. Какво имам предвид? Аз имам образованието да го направя това нещо, но разликата знаете. Доктор. И за международния кръст това ми е подарка всъщност. Всичко добро. Как става това нещо ли? Гледайте видеото и ще разберете правилно какво съм искал да ви кажа. Всичко добро. Но последното е, което е малко неудобно. Заглашилометър, аз не знам да съм останал това нещо, е 136-та по време. Това е... е по време, която е до 100 квадрата. 1000, 10 000, 100 000, 1 милион. Свързваме със здравето и отделно да ми пречи с интернета и с разговорите, колкото е възможно програмата да успее, но точно за качеството от сигнала от SIM-карта там вече също е свързано. Защо не? Допълнително плюс. Така, може би законосъобразно е правилно, но никой няма злоупотреба. И накратко, международния кръст горе от космоса до сигнала до интернет. Мисля, че ясно и точно се изразих. Червения кръст също, международния. И има ли нещо за чистенето обаче? Има едни програми, които не съм казал, детскометър, животнометър, фермометър, качествометър, клиентометър, таблетометър, компютърометър, лаптометър, смартометър и телефонометър, симкометър. Имам телекомуникационна компания на срокото, но тя не е точно такъв тип. Винаги ползвам някаква карта на реален мобилен телекомуникационна компания, но при мен това, което е синхронометър, това е сим-карта, която съм го казал в миналото. Имаше още едно нещо, което е много важно. Аз поне познавам хора, които са го правят това нещо в Северна България, но има едно нещо много важно, което искам да го кажа. Само секунда. Да, за възможността съм казал това нещо, обаче имаше едно нещо, което е много важно. Да, прощайте. Пазарометър съм го казал, инвесторометър, скоростометър, книгометър, чуждометър съм го казал. Обаче има едно нещо, което дори да съм повторил някъде, толкова много програми останаха, че...
Така, започваме. Още има. Политокометър, европроектометър, космометър. Така, с край, ако обичате. Чистометър. Чистометър, това означава вкъщи, в апартамент, вила. Хигиенометър. Хигиенометър. Правокаринометър. Това е с кариера, работа и стаж. И кредитометър. Това е вече кредит или кредитно отверяне. Всичко, което е свързано с кредит. Бизнес-кредитометър е следното. Бизнес. Служебнометър означава служители, бизнес-кариерометър е бизнес-кариера. Но първото е служебнометър, бизнес-кариера и бизнес-кредитометър. Така. Сега. Относно RDRD Network и CleanUp, чисто